С Димо Христов от туристическо дружество Боерица ще говорим за новото издание на постъпките на Алеко с приятели. Нали така? Точно така. Отборно състезание с социален характер. Един прекрасен планински спорт е планинското бягане. Ще можем да го практикуваме на 3 октомври. Тази година ще бъде третото издание, като сме подготвили доста нови неща. На първо време имаме ново късо трасе, понеже имаме на състезанието дълго и късо трасе. Дългото трасе е исторически базирано на един пътепис, който е написал Никола Тантилов, който заедно със своя приятел Алеко Константинов преминават първо от София през село Железница, където е стартовата точка на състезанието, през Черни връх и слизат в село Владая, където е финала на нашето състезание. Късто трасе тази година с цел по-така добра координация и подсигуряване на безопасността на участниците, а и популяризиране на пътеките над село Владая, ще бъде от село Владая през хижа Червената шапчица до хижа Панчотонов и оттам по трасето на дългото състезание пак до село Владая. Кръгов маршрут, много интересен, подходящ както за начинаещи, така и за бегачи, които искат да тестват своите възможности на максимална скорост на планински терен. Нашето състезание е изцяло отборно, като отборите могат да бъдат от 2 до 10 състезателя. Това, което е интересното и новото тази година е, че въведохме след така подсказка от участниците миналата година нова категория, а именно категория колеги. Тоест тази година ще има възможност различни компании, фирми да подсигурят един тимбилдинг на своите служители и да се направи едно съревнование между фирмите. Отделно класическите две категории от предходните две издания си съществуват съответно категория семейство и категория приятели. От тази година решихме като организатори да въведеме, макар и символична такса, която на първо време да подсигури нашата кауза. Всяка година състезанието не случайно е със социален аспект, освен че е достъпно за всички планинари и състезатели, също така имаме и социална значима, социална кауза. Миналата година направихме мероприятие с над 20 човека, които бяха с различни проблеми, хора в неравностойно положение на самото мероприятие. Тази година с подкрепата на същата организация Фундация LIT ще имаме възможност да ги закараме поне 20 човека на един много красив водопад в Рила с специални машини, които ще бъдат спонсорирани или подкрепени от участниците в състезанието. Нещо, което изисква първо специална подготовка, специални съоръжения, така наречените седеходи, специални машини, защото е трудно достъпно място, където ще ги закараме. То ще бъде в началото на пролета на 2021, когато е най-пълноводен водопада. Оттам насетне със сигурност се надявам и тази година да имаме хора, които пак, така като миналата година, имахме едно семейство незрящи, които се включиха в състезанието, да имаме и други участници, които ще проявят интерес към самото състезание и ще могат да се включат и така ще знаят, че те са винаги добре дошли и трябва да се чувстват като част от всички нас и да се включват с нас наравно в всякакви мероприятия. Миналата година събрахме за едно момиче сумата от 600 лева, която беше необходима за нейното лечение. Отделно подкрепихме това мероприятие, което се случи по време на самото състезание с фондацията и около 20 човека в неравностойно положение имаха своите игри с състезателен отборен характер на финала във Владая. Единственото, което е важно да се знае, че състезанието протича изцяло в отборен дух и идеята и нашата цел по време на състезанието е всички участници от един отбор да се движат заедно, да минават през изградените подкрепителни и контролни пунктове заедно и да финишират заедно. Ако, не дай си Боже, един участник само не успее да финишира, то целият отбор бива дисквалифициран. Записването е до 2 седмици преди началото на състезанието, като още с самото отваряне на регистрацията тази година вече имахме първите записали се, още няколко минути след отварянето на регистрацията.
До момента колко са се записали? До момента заявили участие са около 50 човека. Съвсем в началото сме имаме още цели близо 3 месеца и половина до началото на състезанието, така че съм убеден, че със сигурност ще има много желащи за участие тази година. Отбора се създава от капитана, първия, който се регистрира. Всеки следващ вече се добавя, сам си въвежда своята регистрация на сайта ни. Така че до тук имаме около 50 участника. Някои отбори са от по 2, 3 до 5 човека до тук записани. Ограничение няма. Разбира се, изцяло сме взели мерки тази година и както и предишните две. Състезанието да бъде подсигурено във всяко едно отношение по отношение на безопасност на участниците. Това ще рече, имаме договор с Планинска спасителна служба, имаме лекарски екип, имаме също така организация с над 40 наши доброволци, които да подсигуряват по трасето състезанието на подкрепителните пунктове. Също така ще вземем, разбира се, и мерки върху така стеклата ситуация с COVID, така че да бъде максимално безопасно всичко и да спазваме всички мерки и предписания на институциите. Наградите при нас са нещо, как да кажа, по-скоро с второстепенно значение. Всеки участник на състезанието ще има възможността да получи награда. Разбира се, за призьорите ще има по-специални награди. Те са предметни, нямаме паричен награден фонд. Това е винаги било в концепцията и визията на нашето състезание. Точно за този социален елемент, за който говорихме. Но това, което е новото тази година, ще имаме голяма сцена на финала с така интересна програма, както винаги ще се включат и децата от Владая с хореография и музика и танци. Ще има и доста изненади, но нека да не издаваме всичко за хората от сега. Нека да дойдат и да видят и да се докоснат до това невероятно събитие.